Здравейте! Книгите, в които ме отведоха най-далеч, са най-вероятно тези, с които съм вървял най-дълго време в живота си. Например, Престъпление и наказание на Достоевски или пък «Дон Кихот на Сервантес. Всеки един мой съзнателен избор до тук е направен през призмата и на тези книги. Но днес реших да ви споделя една от последните книги, които прочетох. Тя се казва. Физика на невъзможното, в нея този забележителен ум Мичио Како ни запознава с неща като антиматерията и антивселените, с телепортацията и телепатията, с пътуването във времето или пък с паралелните светове. И така, концепции за живота които преди това са ни се стрували нереални или невъзможни, могат да ни станат изключително близки. Всъщност това е силата на литературата, и което е още по-ценно, по този начин, със семплия жест на четенето, впръскваме гориво в мотора на нашия мечтателен апарат. Благодаря ви за вниманието.